9 пъти клинична смърт за час и половина. Чупат се ребрана, нарушава се трахеята. Решават, че няма да изкарам дълго време. Един ден ти изпращаш съпруга ти на работа и той повече никога не се връща. Да. Истина ли е? Сънувам ли? В моя живот ли се случва това нещо? Не знаеш, има ли път? Нощите бяха най-страшни. Лягаш, всичко отихва. Ти се оглеждаш, ослушваш и ти си сам. Казвам се Румяна Чобанова, на 48 години съм. Ти си горда майка на 2 момчета. Разкажи ми за твоите момчета, опиши ми ги. Големият ми син се казва Росен. Той е от първи ми брак. 25 години. Уникално дете. Много ми помага, много голяма подкрепа ми е. Малкият, той влиза в една особена възраст, в момента на 14. Емоциите бушуват в главата му, всичко е отрицание, всичко е не. Караме се, дърпаме се, но в крайна сметка децата са ми много добри. Напротив, винаги са били моя подкрепа и моя опора. А себе си как би описала? Голямата любов в живота ми са моторите, което за много хора звучи страшно, но в интерес на истината е живот, любов, свобода. Не мисля, че има мъж, който да каже, че жена да маха каска. Не му харесва. Имаш съмишленик, доктор Джака, Чудесно. обича да кара Чудесно, мотор. ще го поканя на Международния ден на жените мотористи. Там сме само момичета, една прекрасна група. Реално. Само момичета. Само момиче, аз ще те питам. Ти, Марич, ще го пуснеш. Аз нямам нищо против. Не. Даже аз не бях чувал да има такова шествие, а жени мотористи. Представи, както казвам, една жена да маха каска, много жени да махат каски. Една уникална организация, която, благодарение на която така успях да се поизправя след един много трагичен за мен момент в живота ми. Ударите започват по теб още когато си съвсем невръстна възраст на 3. Какво ти открият лекарите, когато си на 3? Откриват ми вроден междупредсъден порок на сърцето. Решават, че няма да изкарам дълго време. Дават около 17 години, 18. Налага се операция. Операцията минава прекалено тежко. 9 пъти клинична смърт за час и половина. Налага се изкуствено дишане и така нататък. Чупат се ребрана, нарушава се трахеята, вследствие на което се налага множество операции за изрязване на ръбците, които са вече в трахеята. Веднага чувам, че в гласа на Румяна нещо има. При една от тези операции за изрязване на ръбците в трахеята, доктора засяга без да иска гласна струна. И затова и гласът ми е толкова уникален. Колко голяма беше в този период и колко операции? Какви са 3 и 15. Тоест между 3 и 15 ти го изкара по болниците. И го изкарах по болниците, София, Москва, понеже втората операция, трахеотомията беше в Москва. Когато едно дете прекарва живота си по болници, какво си мислиш, когато за пореден път те вкарват в операционна? Моята майка обясняваше много хубаво, много правилно, без излишни драми. За мен беше просто част от живота ми. Докато тя, милата, отвън, какво е преживяла, не искам да я знам. Моят татко си отиде, тя беше сама, убиха го на пътя при катастрофа. Колко голяма беше тогава Аз ти? бях на 6 и с моята сестричка мама ни отгледа сама. Някъде се появяват и проблемите с здравето на сина ти. Не си ли каза, Боже, защо съм цял живот по болници? Малкият ми син, малко след раждането на 2 месеца беше, когато започва да прави атопичен дерматит. Горкото остана почти без кожа. Изключая гръбчето и дуплето, всичко останало беше на рани. След това направи астма. Накрая гърчове направи, лепнаха му диагноза епилепсия и беше много страшно. Буквално виждаш как детето ти умира в ръцете и ти не можеш да направиш нищо. Какви ли не процедури, какви ли не медикаменти, от скъпи прескъпи. Потънахме в заеми. Иван се мъчеше да работи на 1000 места, за да можем да се справяме. Въпреки всичко не се справяхме. Добре, че мама помагаше.
Много се бях отчаяла. Просто не знаех къде се намирам и какво да правя вече. Това детенце, виждаш го как не можеш да му помогнеш, да, по никакъв начин. И едно от лекарствата явно повлия, той направи гърч. Не бяхме виждали такова нещо, той посиня, пусна пяна от устата. Въобще беше кошмар. Аз се парализирах, въпреки че винаги съм била смел човек и така адекватно действам в стресови ситуации. Тогава направо не мях. Мъжа ми скочи и започва да му отваря устата, да дърпа езици, това ти. Тук му бяхме скъсали ъглите на устата. Кошмар, просто докато дойде линейката. Не искам да ви казвам къде живеех. Това всичко се случва в моите ръце. Смятах, че от това по-лошо и по-страшно няма. Но когато ни приеха в една от болниците, като видях за какви случаи други има, си казах, Румяно, какво си седнала да се жалваш, помни хората. Те нямат шанс. Ти имаш. Бори се. От тук нататък почваме по планините. Днеска тук, утре там, да го водиме, да го разхождаме, да върви и да диша по-редкия въздух до припадък. И наистина това дете започва да обръща нещата. Все по-рядко да прави пристъпите, да израства. Твоята голяма любов се казва Иван. Казваше. Започнахме да виждаме светлината в тунела, чакахме абитуриентския бал на баткото, чакахме септември първокласника да тръгне на училище и се случи най-лошото. Един ден ти изпращаш съпруга ти на работа и той повече никога не се връща. Да, той беше технически ръководител на автомагистрала Хемус. Тръгна на работа сутринта и им се обажат, викат ги, съм катастрофирала кола, обърната в канавката по таван. Отиват Иван и колегата му Николай, спират двете служебни коли, виждат, че момичето и момчето от катастрофиралата кола, младо семейство, излезе живи и здрави, говорили са с тях в момента, в който решават, че трябва да обезопасят мястото, да извадят едни конуси, които да сигнализират на останалите участници в движението, че там има някакъв проблем, да ги заобикалят. Върхлита един младеж с много висока скорост, удря мъжа ми, удря колегата му, удря момчето, което живо и здраво, половин час преди това е излязло неговата катастрофа. Мъжа ми на място остана. Момчето, той умира един час по-късно в болницата. А колегата му Николай до ден днешен се бори с спомените от този момент. Счупен таз, счупен крак, счупена ръка, натъртени бъбреци и какво ли още не. Скъсани мускули. Как разбра ти? Това е станало в 8:30 сутринта. В 3 часа ми се обади полицай и каза, госпожо, съжалявам, загина. Не знаех нито какво да мисля. Вярно ли е, не е ли, така ли е, истина ли е, сънувам ли. Моя живот ли се случва това нещо? В момента, в който го докараха вече, нямаше съмнение. Той беше. Тогава се обърна целия ми свят. Потънах. Не ме интересуваше нищо. Исках просто да легна на него и там да остана. Да си тръгна с него. На единия ден изнасяхме 40 на Иван. Следващия ден беше бала на Росен. В септември месец Хариянчо тръгна първи клас. И неговата ръчичка остана празна. От едната страна. За жалост беше хванал бате, а не тате. И така. Когато се обърнах и видях ужаса в очите на моите деца, за това, че аз потъвам, че мене губят, и си казах, не може така. Насила можеш да живееш, насила не можеш да умреш. За пореден път в това предаване се изумявам от силата на човешкия дух,
трябва да си стъпа на педалите и да си оправя живота. Явно всичко и всички ще разчитат на мен от тук нататък. Трябваше ми нещо, което да ме съживи. И тогава се обърнах към моята детска любов, моторите. Не знам как го държиш този мотор, защото ми се виждаш много слабичка. Нали? Вие ще питате всички въпроси, да. Но кажи ми какво лекарите според теб могат да направят за теб. Тези прекрасни хора могат да се погрижат за моята ужасна физиономия. Не казвай така. Набръчкана във времето, значи времето доста се подписа горе ми. Отслабнах, кожата ми се сбръчка доста. Тя даже страна ми казва, запличала се на бабичка, сигурно е права. Предполагам, че ти не можеш много да ядеш, защото си загубил голяма част от зъбите. Няма ги. Това е също фактор. Липсват зъби, вадени са. Буквално смисъл на думата, докато с малки бяхме по болници напред-назад. Не го казвам като оправдание, като факт. Когато се подуех, отивах вече за да го извадят. Това ще ни помогне и нас за около... Защото тук има изгубен обем и, нали... Когато се сложат зъбите, ще се... Леко ще се разшири. В лицето на Румяна се показва това всичко, което е преминала. Има много бръчки, мимически, тук на золабиалните има sad face, лошо качество на кожата, дехидратирана кожа. Аз това, като гледам, че ти имаш хубави, огромни, сини очи и просто си искам да гладиме тази кожа, да е гладна. ще я изгладиш. Да, и да се личат още повече. Обаче трябва да служим много обем на лицето. с колаген, стимулиращите. Поради, че при Румяна не може да се направи индупация, т.е. не може да направим пълна анестезия, т.е. не може да направим някаква сериозна голяма операция. Обаче при нея ще използваме всички машини, инжекционни терапии, за да я освежим и да дадем максималния хубав ефект. Сега ще боцкат. Със сигурност ще има болка, поне малко. Не знам как са нещата към Сега се промени физиономия. Преживява. Толкова много неща съм преживяла, че... То е за хубав. Да. 2-3 боцвания. Така. О, това е угодно. Да, намахаме пушаческите линии. Искам си ги. Не ги искаш. Надявам се, че вече поприключваме. До средата, почти. Ужас. Състоянието би казала дори, че не само тревожно, но е спешно. Ужас. Да. 9 пъти клинична смърт за час и половина. Чупат се ребрана, нарушава се трахеята. Твоята голяма любов се казва Иван. Казваше. Потънах. Исках просто да легна до него и там да остана. Да си тръгна с него. Много съм развълнувана, също време малко притеснена. Моят случай не е съвсем обикновен. Днес, между другото, за мен е доста паметна дата. Преди 26 години на днешния ден съм се омъжила. Бях принцеса с бяла рокля, прекрасна, с много гости. Може би това е някаква символика, не знам. Знак от съдбата. Тогава бях красива, дай Боже, след това да бъда. Тя има много дълбоки бречки. Ще ги третираме с ботулинов токсин, с филери и с лазер ресърфейсинг. Сега искам да гледаш нагоре, виж така, за да се вижда всичките бречки нагоре. И ако може да стоиш така, като те боцкам, окей? Знам, че боли. Боли. Румяна е много слаба. Първо тя трябва да качи някакви килограми и ние да възвърнем този загубен обем по лицето с филерите. Тук използваме канула. Не игла, да не ти е страх, просто се усеща така малко странно, окей? О, това е угодно. Да, намахаме пушаческите линии. Искам си ги. Не ги искаш. Още две подспеми. Моля, не, край. Ако иска промяна, трябва да направи усилия.
Виждам, че доста те боли и както гледам, не държиш много. Как мислиш, ще имаш ли сила да се справиме и с инжекционните и след това и с заболекарите също? Ами, в интересенството не си давах сметка, че инжекционите са толкова болезнени. Така ли? Определено не си ги представях така. Аз не мога да я накара на сила. Тя трябва да го иска. Надявам се, че вече поприключваме. До средата, почти. Ужас. Айде, ела, продължаваме. Руми, готови сме? Както разбрах, с лазер не беше толкова полезно, както филерите. Да, Добре. по-поносимо беше. Браво! Браво на машината! Виждам, че си почнала вече промени. Да. Добре, заповядай. Още не мога да си отварям хубаво устата. Първото нещо, което искам да го правя е зъбите. Там е много трагична картинката. Я кажи сега, започна твоята промяна, как се чувстваш? Чувствам се добре, все по-добре. Малко ме понаболва тук-там, но не е страшно, ще мине. 2-1C, 2-2C. Кария си много имаш. Доста сериозно. Доста зъби си загубила. Ти може би не може и да се храниш пълноценно. Най-вероятно. Да, защото ти нямаш може би само във фронт. Само тук, да, дъвкателя, ползвам ръците за дъвкателя. За дъвкателни зъби, да. Наистина състоянието е доста тревожно. Доста зъби си загубила, доста зъби има за екстракции, така че ни трябва да започнем веднага. Състоянието би казала дори, че не само тревожно, но е спешно. Тези корени са разположени близо до синуса, около тях има изменение, костният скелет е много слаб и самата кост е много тъничка и трябва да преценим как ще може да те възстановим. Много болка съм преживял. Много болка. Физическа и психическа. Но единственият лекар, от който ме е бил страха, са болекаря. Не знам защо. Значи, почваме. Трябва. Няма, не искам. Доктор Павлов, преди изобщо да започнем каквото и да е с Румяна, аз я изпратих при теб. И ти какво видя? Видях една жена, която независимо от трудностите, които е имала в живота, е боец. Но се заемаме сериозен екип, защото тя е имала така доста усложнения здравословни в миналото, така че трябва много предпазливо с всички необходими консултации, за да изберем пътя, по който ще предприемем лечението. Според мен тя е по рождение с много крехка и много тънка кост. Там идва проблема. Плюс това, че е извадила вече зъбите отдавна. Да. За съжаление, ние при нея няма да можем да поставим импланти. Ще мислим за протезно лечение, но при такъв тип пациенти и ще работим при нея с местна пойка. Няма да работим с венозна или с интубация. Точно по тази причина, поради която и доктор Джак е казал, че не е окей. Защото това усложнение може да доведе до още по-голямо усложнение. В крайна сметка не трябва да се рискува живота на тази пациентка. В горната челюст има зъби, които ще запазим и ще излекуваме. Нашите ендодонти ще обработят, ще подготвят, ще излекуваме, така че ще може да преминем към неподвижно възстановяване. Тоест нещо, което трайно ще фиксираме. Да. Но в долната челюст вляво вече ще потърсим решение за подвижно възстановяване. Най-големият проблем е долната челюст. Тогава, когато всички зъби се загубят, и пациентът казва, аз не мога да ги нося тези протези. И тогава ние поставяме, но трябва да са извадени всичките зъби. Така наречените мини-импланти. Мини-импланта представлява имплант, който е с диаметър до милиметър и половина. Върху него аз съм донесъл тук един модел с една изкуствена челюст. Истинска челюст. Разбира се, това е изкуствена челюст, върху която те се поставят във фронталния участък, тъй като това е участъка, в който е най-широк в този момент. Идеята е, че протезата подвижната, тя ще бъде стабилизирана. Страшна възможност за тези пациенти, защото когато коста я няма, протезата не се знае къде е. Аз често казвам, къде са ви зъбите? Казват, не знам. В джоба ли са ми, в устата ли са ми, къде се намират? Глътнах ли какво? Това нещо е като на тик-так. Просто се щрака върху тези импланти и тази протеза се стабилизира. Дава устойчивост. Ясно. Няма такава подвижност, каквато е, защото в долната челюст по принцип задръжката при тотално обеззъбени пациенти, когато нямат нито един зъб, е проблем.
Днес ще направим микронидеринг. Готова ли си? Какво значи това? Цялостната ни идея е, ще надраскаме кожата с един специален уред, да може да позатворим малко поричките, да я направим по-блестяща, по-лъчезарна и да побърза малко възстановяването на тая кожа. Ще има ли боцкане днеска? Днеска никакво боцкане. Това ще е най-приятната ти процедура до сега, която си правила. Като лек масаж само. Това беше. Няма повече. Да. Това ще е последната? Последната не. Това ще е най-приятната. Ужас. Добре. После ще блестиш. Почвам аз с челото. Няма да те боцкам, само накапвам разтвор. Идеята на това разтворче е да ни хидратира кожата. И сега с това устройство го вкарваме в кожата. Добре. И махаме и повърхностно месо. Боли ли? Не. Какво толкова си правила като процедури до сега, че си толкова наплашена? Игли. Много игли. Има чувство, че ако лапна вода, ще съм като лейка. Сега утре ще си малко червена и може би леко подута, да знаеш. Добре. Днеска не трябва да пиеш алкохол. Това Маме рожден ден. Ама наистина? Да. Значи днеска едно вино само разрешавам, не повече. Аз вино не пия, бира може да закласирам. Една малка бира, максимум, за рождения ден. Чудесно, благодаря. Разреших на Румяна само една чаша бира, защото от алкохола тя ще подпухне, както и ще изгуби ефектът на мезотерапията. Така че само една чаша. Ужас. Страшно ли? Еко кази. Това, което Румяна вижда, е кръвта по нея, която е ефекта от микронидеринг, който изглежда много страшно, но всъщност там се крие разковничето на цялата процедура. Такива мили хора, пък толкова трудно са днес. Следва нашата процедура. Почистваме зъбния камък. Ще бъдем много внимателни при почистването, тъй като имате проблеми с дишането. Ако имате нужда от почивка, моля да ни кажете. Добре. При Румяна има голямо натрупано количество на зъбен камък, което е довело до развитието на пародонтит и съответно отдръпване на венците от зъбите. Да, виждате ли сега? Това всичко, което е лилаво, е плак. Ужас. Да. Пациенти като Румяна с придружаващи заболявания трябва редовно да се грижат за устната си хигиена, защото инфекциите в устната кухина могат да увредят и общото им състояние. Преди да започнем същинската работа по нейното възстановяване на дъвкателния апарат, е много важно да излекуваме зъбите. Днес ще започнем лечението на твоите зъби с лечението отвътре навън. Готова ли си? Не. Никога няма да бъда готова, така че почвайте. Руми, чака ни доста и сериозна работа, така че ти предлагам да се веднага. Мечка страх, мен не страх. Окей. Така съм тук. Така е. Няма да приключи за едно посещение или за една седмица. Ще отнеме по-продължителен период от време. Аз обещавам, че ще направя всичко възможно да се погрижа за всеки зъб, който може да остане в устата и да дам 100% от себе си, както аз, така и колегите, за да може Румяна да е щастлива от крайния резултат. Кожата блесна ли от последната процедура? Да. Не болеше, както обещах. Днес съм ти подготвил 3 неща. Едно за шия, едно за ръце и една система ще сложим малко за енергия. Ще се тонизираш, се чувстваш много добре. Добре. Готова ли си? Не. Приличам на Глениче горкото аз. Горкото му е аз. Горкото му е аз. Избрахме да направим хибриден продукт, хиалуронова киселина, колагенов стимулатор. Освен за подмладяване, ще имат ефект и върху белегът от тежката операция, която тя е претърпяла като дете. Ох. Болка? Да. Силна болка? Чак силно много. Значи мотористка си, караш голям мотор, страх те от тъй толкова мъничка игличка. Моторът си е друго нещо. Да, игличката е толкова мъничка. Руми, закачих ти система с над. Това ще ти е първата. Трябва да направим една серия от 5 процедури. Идеята е това да ти даде много сила, много енергия, да ти забави старението, да те накара цялостно да се почувстваш много по-добре. Нещо за напълняване нямате ли? За напълняване, хапване. Малко по-надолу на пазара на Красно село, дюнерчета, ще напълнеем.
Човек не трябва да умира без да опита такова нещо. Уникално е, уникално. Нямам търпение да се видя красива, най-накрая не мога да дъвча. 1, 2, 3. Не бяхме виждали такова нещо. Той посиня, пусна пяна от устата. Въобще беше кошмар, кошмар. Това всичко се случва в моите ръце. Твоята голяма любов се казва Иван. Казваше. В септември месец Харианчо тръгна първи клас. И неговата ръчичка остана празна. Дълго очаквания момент настъпи. Отдавна мечтая да се кача на парапланер. Казвам се Милен Дончев. Занимавам се с парапланеризъм от 25 години. Много трудно е да се обясни какво означава да се качиш и да летиш като птица. Истинската свобода много трудно се разбира чрез обяснение, трябва да се опита. Надявам се, че ще излетиме и ще се почувствам на върха на щастието. Нямам търпение. Да тръгваме, условията са страхотни, слънцето е окей, така че сме на линия. Когато не ме е страх, ще излъжа. Малко имам страх, но пък вълнението е повече от страха. И радостта от това, че сбъдвам още една моя мечта. Страхотно се справи. Страхотно е, просто който не е опитал, трябва да го опита. Това човек не трябва да умира без да опита такова нещо. Уникално е, уникално. Но беше толкова хубаво, направо по едно време имах чувството, че наистина лета като птичка. А това е идиотската усмивка след кацането, която и двамата сме, не е нарочно. Ние си имаме термин идиотската усмивка. Просто кацаш и само се усмихваш, не знаеш защо. Много беше яко направо. Незабравим момент. Много ви благодаря. Балната система за пасажир 6. Да. Съвсем сериозно има пасажери с За разлика от 3. Никакъв проблем. Никакъв проблем. другите ми мрънкания, тук бях просто... Никакъв проблем. Уникално, уникално. Руми, започваме, на финала сме. Нямам търпение вече. И ние тези криви там зъбчета да видим как ще подредим вредицата. Ще направим хубавия бондинг и ще поставим в долната челюст протезата. Като общо състояние, нека да се възстановиш, всичко да е наред, да увеличим обема на коста, защото са по-сериозни интервенциите, операциите и след което ще се мисли за имплантно лечение. Но сега като начало ще поставим една подвижна протеза. Чудесно. Нямам търпение да се видя красива, най-накрая не мога да дъвча. Какви бушуват в теб емоции? Напрежение, така, радост. Разбрах, че си харесал доктор Турнова за снаха. О, да. О, тая сладорана. Значи, харесала съм я и ще си я взимам вкъщи. Разбрах аз. Тя обаче още не знае, но ще я информирам в даден момент. Тя ти извади всички нерви, така че няма да те ядосва. Няма как да се ядосва, защото си без нерви. Ето твоите зъбчета, които ще фиксираме трайно. Те се поставят върху твоите естествени зъби. Виж колко са естетични. Да, много са красиви. Да, без метални, няма никакъв метал, така че не може да постигне максимална естетика. Еха. В горната челюст на Руми поставихме бондинг, а в страничните участъци с корони и мостове възстановихме липсващите зъби, така че тя има бяла и подредена усмивка. И сега ще сложим подвижната протеза. Добре. Ето е как изглежда. Еха. Направили сме мека, силиконова, т.е. виж колко е еластична и това позволява много лесно да се адаптира. Даваме огледалото да погледнем заедно. Нямам търпение. Айде. Благодаря. 1, 2, 3. Еха! Вижте колко са хубави. Харесва ти? Да, страхотни са. И колко много зъби. Много, много, много.
Какво по-хубаво от това за един зъболекар, че пациента и усмивката му ще греят и пациента ще се чувства уверен, щастлив, удовлетворен. Цял ден ще ходя така. Да. Най-вече разликата в мен е самото усещане за себе си. Влязах като омачкано патенце, като баба Яга, излизам като холивудска звезда. Това със сигурност не е Румяна, с която се запознахме преди няколко месеца. Време е за нейното пълно щастие. Аз никога не съм била суетна. Оценявам, че не съм била права и че наистина има и друг живот. Не е лесен пътя, по който се стига до красота, до съвършенство. Не мога да кажа, че съм съвършена, но изглеждам наистина много добре. Чак сама се харесвам. Оказва се, че имам много хубава кожа. Гладка, чиста. Благодарна съм на хората, които се погрижиха за мен. Успяха да направят чудеса. Виждаме една различна Руми. Една разцъфнала жена, една усмихната, сияеща жена. Зъбите ми бяха доста криви, с жълтеникъв оттенък, с дупки между тях. Тук ме липсваха. Сега вече не е така. Пожелавам и да бъде все така уверена, борбена, но най-вече здрава. И смятам, че с общите усилия, които положихме, тя наистина може да се грижи за своето здраве и да разчита на нас от тук нататък. Красиво е, когато застанеш пред едни хора с широки усмивки, с отворени сърца. Те през цялото време се чудят как да те ухажват, да ти направят нещо добро, нещо хубаво. В този свят има добри хора. Не е изчезнало доброто. Тя е силна и борбена жена, но заслужаваше да има кой да се погрижи и за нея. Красотата, която получих, здравето в устата си, което получих, ме накараха да полетя, но полетях и в пълния смисъл на думата с парапладера от Витоша. Това беше процедурата за душата ми. Здрасти! Мерси. Много си по-хубаво. Благодаря. Всъщност, никога не съм виждала мама да изглежда така добре. Нова мама. Да. Бонка. Нещо по-различно? Много по-различно. Определено имаше нужда от тази промяна специално с зъбите, защото от тях зависи като цяло здравето на човека, зависят здравословните килограми. Зъбките са ми много удобни. От тук нататък се надяваме, че вече ще почва да качвам и някакви килограми. И няма да ми викат навсякъде, че съм грациилна, за да не кажа, че съм гърчева. Суперсилата на мама е да е много добра. Примерно, когато аз съм кисел, много кисел, примерно, тя ме успокоява. За мен е много важно, че днес са тук. Това е моят живот. Щастлива съм, че мога да обичам, сърцето ми е пълно с любов и най-красивият аксесуар в мен е усмивката. Новата ми усмивка.